Здравей, България! Багер подкопа основите на сграда в Бургас и събори стената на приземния етаж. Заплашва ли строежът на нов блок вече съществуващата сграда? Сега ще видите дупката. Може ли да се срути този блок, който се намира до новостроящия се? Цеца Алексова търси отговорите. Добро утро! Добро утро! Добро утро, колеги. Точно така, намираме се само на метри от изкопа. Виждате в далечината последствията от работата на багера. Вчера стената се е срутила около 11 часа, а свидетел пряк на това какво се случи е Димитър, който обитава общинско жилище, тъй като сградата е общинска. Димитър, накратко, какво чухте и имахте ли преди това някакви съмнения, че багера, който копае в непосредствена близост до вашата сграда, може да свърши такива поражения? Аз имах съмнение още преди да почне строежа и говорих с техника и му казах да направят някакво укрепване. Те казаха, ние имаме специална технология и с цемент и пясък сложили на стената 1 см дебелина и стената рухна. Аз бях вкъщи като събори стената, без да подозирам нищо. Стреснахте ли се? Не, защото не очаквах какво ще стане. Но днес сте по-изплашен. Днеска вече съм действително оплашен, защото ако беше станало нещо, направо не знам какво ще да правя. Така или иначе, строителният обект е спрян. До мен е директора на РДНСК Бургас, инженер Милен Ненчев. Добро утро. Кажете ни, вчера при първоначалния оглед на площадката строителната, открихте ли някакви нарушения, някакви пропуски, които са довели до този инцидент? Вчера, след като стана инцидента и част от външните оградни зидове на съществуващата сграда се компрометираха и паднаха в изкопа, веднага бяхме на место, установихме, че е настъпила авария. Започнали сме процедура по наредбата за обследване на авария в строителството. Да, на лице е действително не до там прецизно и коректно изпълнение на строителни и монтажни работи, които са довели до компрометиране на външните зидове на съществуващата сграда. Най-вероятно причината за настъпването на тази авария не е до там добро и коректно извършване на дейности по укрепването. В тази връзка днес е на лице заповед, която ще бъде връчена на всички участници в строителството, с която ще бъде създадена техническа експертна комисия, която в прецизност да установи конкретната причина за настъпването на тази авария. Задача на техническата експертна комисия е да даде и предписание как точно да бъде укрепен както съществуващия към настоящия момент изкоп, така и да бъде укрепена с цел недопускане на последващи аварии съществуващата сграда. Санкции ще бъдат ли наложени и на кого? Законът за устройство на територията предвижда налагане на имуществени санкции и глоби на всички лица, участници в строителния процес, за които се докаже вина. Към настоящия момент и техническия ръководител има допусната вина, и строителната фирма, лицето, упражняващо строителен надзор. На този етап това мога да заявя, но съм категоричен, че ще бъдат наложени глоби и имуществени санкции на всички участници, за които се докаже вина. Колко време ще остане затворен строежа преди да започне реалната работа по укрепване? Надявам се работата на техническата експертна комисия, която да установи причините и да даде конкретни указания как да бъде укрепен изкопа, да приключи в рамките на няколко дена в интерес на строежа и на всички живущи в района, е този срок да бъде максимално къс. Така че считам, че в рамките на няколко работни дни ще имаме ясна представа какво следва да бъде направено, за да не се допуснат и в последствие аварии. Благодаря ви, Тина Писарова, директор общински имоти, община Бургас. Общинска е сградата. Вътре е имало хора, които живеят в тези жилища. Ще търси ли общината обезщетение или ще има претенции към строителя за възстановяване на сградата? Сградата е общинска, в нея има 4 общински жилища. Всички хора, които бяха вътре, са изведени. Последният е господин Димитър, който вчера беше евакуиран. Сега те първа предстои да се направят конструктивно обследване на сградата, след което вече ще се прецени дали
какво обезщетение ще иска общината от строителя, но със сигурност ще иска обезщетение от строителя. Вие чухте ли го? Вече успяхте ли да разговаряте с представители на строителната? Все още не. Само да кажем преди да приключим, колеги, че строителната фирма е същата, за която миналата година ви разказахме в други преки включвания в сутрешния блок. Същата фирма изграждаше нова жилищна сграда до училище Любен Каравелов в Бургас и по време на строителните дейности, по изкупните работи, беше съборена оградата на училището, която беше изградена с европейски средства, а самата сграда по помните, вероятно, щеше да бъде само на метър от прозорците на училищната сграда. Така или иначе, там строежът е замразен, а тук на този строеж предстои да разберем как ще се развият нещата. Благодарим, Цвета. Надявам се, че има все пак някакъв обект на тази фирма, при който сграда, която се строи, да се строи без да се събаря съседната. Нали, някак си дано да има такова изключение. Вероятно ще потърсим да видим има ли такава. Спомняме си... Като строиш да не разрушаваш всичко около себе си.